Царица Беренике е съпругата на легендарния тракийски цар Севт III. Тя е красива и изящна жена, а името й означава носеща победа. Вдъхновени от историята за красотата и величието на царицата на Севтополис, ние създадохме авторския спа ритуал Тайните на Беренике. Преди началото на ритуала приготвяме пилинга и хидратиращата маска от изцяло натурални продукти. В пилинга слагаме листенца от роза дамасцена, оризова пудра и кафява захар. Хидратиращата маска за тяло се приготвя с натурална хума, розово масло, розова вода и лайка. Тайните на Беренике започва с нежен пилинг, който отстранява мъртвите клетки от повърхностния слой на кожата. Пилингът е много полезна и значима процедура, тъй като помага да поддържаме порите на кожата чисти. Ако не се отстраняват мъртвите частици, това може да предизвика раздразнение и пъпки, а кожата ще изглежда уморена и състарена. Съставките в нашия пилинг го правят приятен на допир. Нежните движения на терапевтите ни не позволяват кожата да се раздразни. След пилинга на Беренике кожата сияе. Тя е мека и гладка. Частиците вълшебство в пилинга и нежните масажни движения са я тонизирали и подготвили за съставките, които ще приеме в дълбочина в следващия етап при нанасяне на хидратиращата маска за тяло. Скъпоценното розово масло, добито тук, в земите на Севтополис, е без аналог по света и ненадминато по качество и ползи. Неповторимият му аромат бързо успокоява ума и намалява стреса. Добавено в маската за тяло, розовото масло омекотява и увлажнява кожата, а по-честата му употреба забавя стареенето й. Не по-малко ценно е антибактериалното му действие и противовъзпалителните му качества. Незабавно облегчава кожни възпаления. Лайката насърчава заздравяването на кожата, като помага за успокояването й. Действа противовъзпалително и помага за борба с алергии, дерматити, изгаряния на кожата, акне, рани и екземи. Нанасянето на маската на Беренике стимулира циркулацията и създава изключително приятно усещане от този царски ритуал. Идва ред на релаксиращия масаж на цяло тяло с розово олио. Масажът премахва напрежението и натрупаните стресови натоварвания в тялото. Усеща се свежест, всички мускули се разтоварват и тонизират. Масажът действа не само на тялото, но успокоява и ума. Ръцете на терапевта, които се плъзгат по кожата с ритмични движения, помагат на ума да се отпусне. Мисълта естествено се насочва към приятни образи и сцени. Съзнанието умишлено не допуска негативни мисли и в цялото същество нахлува спокойствие, красота, жизненост и здраве. За красотата на царицата сме подготвили почистваща и стягаща терапия за лице и околоочна зона. Преди приложението на маската, лицето се почиства и се нанася подходящ продукт, който подготвя кожата. Специална гипсова смес се нанася равномерно върху лицето, включително в областта около очите и устата. Сместа, нанесена като тънък слой, се стяга докато изсъхва. Стягането на гипса стяга и кожата на лицето. Създава се усещане за подобрена еластичност на кожата, финните линии и бръчки се изглаждат. Процесът на изсъхване на гипсовата маска стимулира кръвообращението, което подобрява доставката на кислород и хранителни вещества до клетките.
Стягащата гипсова маска подобрява тонуса на кожата и придава по-плътен и младежки вид на лицето. При отстраняването на маската се премахват и мъртвите клетки на кожата, което я оставя по-гладка и по-сияйна. Блестящият завършек на ритуала е нанасенето на финални кремове за лице и една царствена напитка – медовина с розов ликьор, плодове и свежи билки. Усещането след тайните на Береника е несравнимо. Едновременно релаксиращо и зареждащо с енергия, царствено и божествено. Хармонията превзема тялото, ума, духа и емоциите. Откриваш по-доброто ти.